От началото на войната през всички пунктове на българо-румънската граница са влезли общо 20 000 украински граждани. Следващият пример за пристигнали бежанци от Добружанското село Бранище, където 9 души пристигнаха късно вечерта в вчерашния ден. Сега включваме колегата ни Петромира Кирчева с подробностите. Здравей, Петромира! Здравей, Жени! Здравейте и на зрителите! Очаквахме 9 души да пристигнат тук в тази вила, която е предоставена напълно безплатно от добричлийка, която от години живее в Нидерландия. Тук обаче са 7 души, трите жени, които виждате, заедно с 4-те си малки деца. До мен е Марина, която ще ни разкаже къде ги завари войната и всъщност защо решихте да тръгнете към България. 24 февруари бях в Киев, пристигнах да се лекувам там. В 5 часа сутринта се събудих от един страшен взрив. Наблизко до нас се намира летище Бориспол. Събудих се и веднага разбрах, че става въпрос за взрив, защото вече отдавна ставаше въпрос, всички говориха, че Русия може да ни нападне. Не вярвахме. Не вярвахме до последния момент. Това беше нещо невероятно. Това не трябваше да става. И когато се чу този взрив, аз също не исках да вярвам, че това се случва. Но след това ми се обадиха от село Роднини. Селото е на 30 км от Киев. И казаха, че при тях също е имало много мощен взрив. Пуснахме телевизора и казаха, че е започнала войната. Започнахме да събираме нещата, багажа много бързо, защото имам две внучки. Ръцете ми трепереха, мозъкът не искаше да разбира нищо. Нашите действия бяха хаотични. Беше много страшно. Беше просто невероятно. До сега съм в някакъв страшен сън, в някакъв кошмар. Искаш да се събудиш и не можеш. Претърпяли операция март месец, химиотерапия. Защо не успяхте да направите последния курс химиотерапия и къде всъщност се случи той? Първият курс, защото на 24-ти за 10 часа трябваше да започне първият курс хемиотерапия. Затвориха се болниците, нищо не работи и приключихме. Вече не се оказва такава помощ. Маша е дъщерята на Марина. Току-що ни разказа как не е шофирала от 9 години. Въпреки това сега се е качила на автомобил. Как се чувствате тук? Аз карах от Орловка до Добрич. 9 години не съм карала кола, но ми се наложи да докарам семейството. Какво ви се случи по пътя? Имахте ли премеждия? Не ви разбирам. От Киев до Измаил имаше много блокпостове. Страх ни беше да пътуваме. Имаше изтребители в небето. Но разбрахме, че това са изтребители, които ни защитават. Това са наши изтребители, но беше страшно. Много беше страшно. Валерия също е тук с децата си. Техните съпрузи са останали в Измаил. Валерия, как се чувствате тук? Успяхте ли да се наспите? От 24-ти не сте спали. Вие успели да дейхат сюда, потому що от 24-та вие не дейхали, не спали.
Да, спасибо большое. Да, много ви благодаря. Вчера пристигнахме късно през нощта. Това е първата нощ, когато можахме да се наспим, защото вкъщи в Украина спахме през цялото време облечени, чакахме сигнал за тревога, взривове. Благодаря ви. Най-малкото децата за пръв път спаха облечени с пижами нормално. Марина, как ще продължите? Какво мислите как да правите като глава? Що вы думаете? Що делать сюда? Ну, для начала мы привезли детей. Като начало докарахме децата. Имам приятел Геннадий Гачев. Ми написа във Вайбер, още първия ден питаме как съм, къде сте, какво става с вас. И веднага предложи да ни помогне. Каза, че има автобуси от Украина за България всеки ден и че България може да посреща хората. Отначало трудно се ориентирах, защото първата нощ на 24-ти срещу 25-ти прикарахме в мазето на голямо училище. Там имаше много деца, спяха на пода, много родители. Как продължат жить здесь в България? Надявам се, че много бързо военното положение ще приключи и ще се върнем в къщи. За сега дори не мога да си представя какво ще правим. Не знам какво ще правим. Благодаря ви, чухте разказите. Тук получават наистина голяма подкрепа, както тези жени, така и всички, които са настанени в Добричка област. Ние ще продължим да ви информираме и за напред. Благодаря ти много, Петромира Кирчева, с емоционалния разказ на бежанците от Украина, които в момента са в Добруджанското село Бранище. А ви